основателите на световното скаутско движение. 1911 година още идват при нас. Първите пионери на скаутското движение, образно казано. Първите скаути, нали разузнаваш, скаутската работа, и които започват и 1924 година вече сме признати за член на световното скаутско движение. 1939-1940 година, тъй като ние сме неправителствена организация, не военизирана, не партийна, нали? Започват опитите да ни прилучат към някой военизиран отбранник и така нататък организация. Ние пускаме молба до Световното бюро и се саморазпускаме, защото това е съгласно устава. Нямаме право да бъдем, не че са нямали желание някой, защото основно военни са били в организацията на скаутите в началото, както и сега военни учители, които най-много с моите хора. И след 89-90 година стари скаути от преди 1939 година отново се събират и започват да правят опити да възобновят скаутското движение. 1995 година се основава Организацията на скаутите в България, се регистрира реално като сдружение. 1995 се организира, 1997 се премина Организация на българските скаути, както сме и сега. 1999 година ни признават отново за член на световното скаутско движение. 2 години наблюдава, 1997, 1998 и 1999. Така е съгласно Световната конституция. Това е основната цел, нали? Не може всеки, който иска хопа. След което почва полека-лека разрастване, в момента сме около 1000 души. Непрекъснато идват и се отиват, значи около 12 до 15 хиляди младежи от 1991 година до сега са минали през организацията на различни нива. В момента имаме около 22 клуба, 9 клуба чакат приемане, т.е. ние ги наблюдаваме по същия начин, подготвяме, както е било с Шумен, както е било с Попол. Клубите, които са с по-голям опит и близки в региона, споделят своя опит, дават своите наставления на водачите, които са решили да основат клубовете. Така че имаме си устав, правилник, съгласно него се действа. И всяка година си правим на различни места, даже миналата година беше в Попол, примерно. Да, лагера, да. Обикаляли сме цяла България, в 22 града в момента, както ви казах. Това е в общи линии. Основната идея е под формата на такива най-различни игри да успеем да научим децата на най-различни умения и навици и да ги възпитаме по някакъв начин. Запълваме мястото между училището и къщи, т.е. ние сме улица, образно казвам. Нали? Тоест, в момента, в който децата са без контрол. Да, положителни. Тоест, издърпваме ги от улицата, за да не се занимават с наркотици, да не се занимават с алкохол. Не в гората, ние ги обучаваме основното време в градовете, но излизаме след природата непрекъснато. Значи, основният метод, скаутския метод, се основа на нашето обещание и на нашия закон и под формата на патрули, това е основната единица в скаутското движение, под ръководство на възрастен, с най-различни занимания,